Enfin, c'était un mastic. On est mastic, ouais. Mastic, ouais, mastic, ouais. Voilà, mes collègues se sont trompés. On est mastic. On est mastic, ouais. Voilà, mes constats. Voilà, voilà. C'est fini. C'est fini, c'est fini. Oh. Oh. Opa, idva, idva, idva. Lixan Brothers. Lixan Brothers. Музиканта, китариста, Лексан Брадърс, новата звезда, новата звезда, вижте го, о, червени гащи, червено колело, и къде, Студио Хикс, да бягаме, бягаме и изчезва, трябва да го настигнем, и къде, тъмнина, тъмнина, къде, отива в планината, в Алпите, в Алпите, Алпите, падна, легна да си почини.